човек не трябва да остава сам. Трябва да се обърне към подобните. Наистина, че хора са братя помежду си. Но лошо е, когато човек сам се бори за нещо, да ви кажа. Като се бори сам за нещо, като го печели, за какво го печели тогава? И човек непрекъснато трябва да се сродява с хората, с които живее. Ние никой не знаем кой човек първи иде по пътя на среща ни. И кого ще срещнем по пътя си. И кого ще настигнем по пътя си.